нашата съгражданка, талантливата Люба Захова, която е художник с също дългогодишен опит, с много участия и в български, и световни зали. Много се радваме, че откликна на тази покана и всъщност, ако забелязвате, всички нейни платна са с музикална тема. Не случайно я избрахме да бъде като муза за нашия концерт. Забележете. За всички, които за първи път са тук, да кажа, че сте добре дошли. Това е Зеления образователен център, старото училище на Шабла, с една прекрасна дейност, която развиваме вече повече от 15 години, всъщност май точно 15, от 11-та година работим, а иначе старото училище, което е с над 100 годишна история, 1911 година е строена сградата, паметник на културата и имаме, който иска да ни посети в ден, в който нямаме концерт, можем да му разкажем за Шабла, да му пуснем филм и да се потопи така в културно-историческото и природно богатство на района. Пожелавам ви приятно слушане.